И аз, признавам си, съм обнадежден. Разбира се, не изключвам това да бъде и следващ провал. Не го изключвам, но не ми се вярва, още по-малко ми се иска да стане това нещо. След като се отвори тази нишки, ниши и те влязоха, просто наистина те събират надеждите на много хора и аз смятам, че те ще имат много, много добър изборен резултат. През последната една година живеем като в рецепта за разтворимо кафе 3 в 1. Три пъти на избори, а на 14 ноември бонус пакет 2 в 1. Каква обаче е съставката, която този път рецептата предлага? Кое е новото? Здравейте, аз съм Стефан Кунчев. Мой събеседник днес ще бъде професор Огнян Герджиков. Вие гледате директно в новините, политическия подкаст на ДИРБГ. Здравейте, господин Герджиков. Здравейте. Когато вие бяхте председател на Народното събрание, имаше ли болонки в пленарната зала? И пинчери нямаше, и болонки нямаше. Така че като че ли там нещата изглеждаха по-интелигентно, по-цивилизовано. Нямаше и депутати с скъсени дънки. Помня в началото, като че ли някои журналисти или по-точно журналистки се опитваха да идват не съвсем прилично в парламента и аз взех там някакви мерки и след това го нямаше. Така че от тази гледна точка сегашният парламент или тези, които минаха последните два, не изглеждат много лицеприятно. Или не изглеждаха. Какво се промени, че вместо богатия език и тънкото чувство за хумор на Гиньо Ганев, например, сега в изминалите парламенти, ние чувахме махленска реч в пленарната зала? Да, Гиньо Ганев беше човека парламент, както го бяха кръстили, наистина много речовит, много висока класа. Сега почти няма такива фигури. Видяхме един принизен уличен език, който не отива на един парламент на една европейска държава. Какви са причините според вас, за да се стигне до това? Еми като че ли... Кое се промени? Падане равнището на народните представители. Така неудобно ми е да го кажа. Не, че няма, нали, великолепни фигури там, но една немалка част, като че ли бъркат махленското с парламента. Има огромна разлика, те като че ли не го осъзнават. Не са чели история, не са гледали парламенти по света, как изглеждат. Не, че няма и парламенти, където се и бият, но ние там ли ще взимаме пример. Така че имал съм удоволствието да бъда в парламенти на развити западни държави. Различно е. Нов политически проект, роден на ръба на избори, изграден от млади хора, които са учили в престижни западни университети в чужбина. С два мандатоносителя, харизматично лидерство и емоционално обещание, без конкретика към избирателите. Професор Герджиков, за кой проект говори? Вижте, след като... На кое ви напомня това? Малко не НДСВ. Малко? Да. Защото по този начин така излезе нещо съвършено ново и помете съществуващото старо в известен смисъл, разбира се. И тук след като две поредни народни събрания не издържаха изпита, парламентарни изпита, бяха скъсани. Така че се отвори една чудесна политическа ниша за нов политически проект, е, че се намериха двама души, западни възпитаници, както казвате, на престижни университети, Харвард, които имат амбицията да направят нещо различно, нещо ново. И аз, признавам си, съм обнадежден. Разбира се, не изключвам това да бъде и следващ провал. Не го изключвам, но не ми се вярва, още по-малко ми се иска да стане това нещо. След като се отвори тази ниши и те влязоха, просто наистина те събират надеждите на много хора и аз смятам, че те ще имат много, много добър изборен резултат. За да спрем сравненията между едното и другото, в какво се различават партия НДСВ и проекта Продължаваме промяната? Кажете поне три неща, с които ние да спрем да ги сравняваме. Еми, първо разликата във времето. 20 години е това не е малко време.
НДСВ дойде след едно управление, колкото и да е спорно, то в него имаше и много положителни елементи, защото беше преодоляна тази сериозна икономическа криза, която беше ни налегнала в 97-ма, след Виденовата зима. Нали не се лъжа, така ли беше, да не сбъркам вече в датировките, защото човек може да се обърка, толкова неща се промениха. Така че имаше и положителни неща в това управление. Ние дойдохме на един терен, който беше в известна степен разчистен и успяхме да направим нещо много важно за България, членството в НАТО и в Европейския съюз, след като смятам, че никой не отрича, че основната заслуга за тези постижения са именно на НДСВ. Следващото управление в този ред на мисли също има една такава историческа опция пред себе си, например влизането в еврозоната. Да, и много се надявам това да стане. Разбира се, винаги е имало и ще има отрицатели на еврото, на еврозоната. Това е нормално. Аз лично съм европеист. Аз съм много вярен в европейската идея, макар че напоследък Европейския съюз показва залитания, които никак не ми харесват. Но като че ли професор Шишманов в 1926 година беше предрекал нещо, което аз много го прегръщам, за ни бъдещи европейски Съединени щати. Това нещо струва ми се, дали след 10, 15, 20 или 30 години, мисля, че ще стане. Ще стане не за друго, а защото отделните европейски държави са безсилни да се справят с мощните икономики на Съединените щати, на Китай, на Индия, бих казал. Така че ако иска да е конкурентно способна в този мега сблъсък, тя Европа трябва да бъде обединена. Именно това е нещото, заради което вярвам, че Европейския съюз има бъдеще, въпреки известните лакатушения, въпреки проблемите, въпреки прекомерната бюрокрация, въпреки някои решения, като мен лично така ме смущават, но така е иначе бъдещето на Европа. Но ако това е едно пожелание, което предстои да видим дали ще се случи, да се върнем към нещо, което е реалност у нас, как мислите, какво може да мотивира една партия да бъде мандатоносител на друга партия, при положение, че едната вече е казала, че не могат да се очакват пари в това отношение или пък участие в листи? Еми това пак наподобява на НДСВ, защото да. Ние нямахме времето тогава да се регистрираме и трябваше партията на жените и на Тошо Пейков. Движение Оборище. Точно така, Движение Оборище. Благодаря, че ме подсетихте, за момент го забравих. Нали, да стъпим на тяхната регистрация. И тук ви наблюдаваме нещо подобно. Така че не трябва партията да търсят само икономически интерес, кой ще даде парите, да дайте парите. Не, това е отвратително. Така че в политиката парите не могат да бъдат и не бива да бъдат водещи. Тогава какво е онова, което кара една партия да стане мандатоносител на друга? Впрочем, вие как се договорихте тогава? Помните ли, например, с Тошо Пейков? Да си признавам, не съм участвал в преговорите, но ние просто търсехме. Търсехме, нали, и те ни се предложиха, ми се струва, така беше. Просто трябва да се намери някаква подходяща, със сходни виждания за политиката, така че те са намерили очевидно, нали, това новото движение. Нови политически проект са намерили това като решение и мисля, че не са сбъркали. С оглед на опита ви като политик, можете ли да ни кажете какво е бъдещето пред промяната продължава? Ще могат ли да достигнат до там, до където те си поставили като целите? Дори управление на държавата след 14 ноември. Много ми се иска да оптимизмът ми да не бъде разочарован. Аз си ми вярвам, признавам си. Уважавам високо образовани хора, те имат и практически опит, те се доказали. Като казвате практически опит, имате предвид участието на служебното правителство, така не, ли? Не, практически опит в бизнеса, в икономиката, в финансите. Нали, те знаят как се управлява бизнес, как се управляват финанси, което е страшно важно в една държава. Това е основата, както беше казал коя година, 97 година, или икономиката глупако. Това беше израз на кой американски президент, да не сбъркам. Забравих. И аз не мога да се сетя. Както не е толкова важно, така че икономиката глупако, наистина икономиката е в основата на просперитета на държавата. Разбира се, тя дава база за развитие на образование, на здравеопазване и така нататък. Но знаете ли, аз си задавам въпроса,
Човек трябва да има опит в икономиката, за да направи партия, или обратното е по-важното. Да имаш опит като политик и да намериш хора, които да разбират от бизнес, за да ги привлечеш при себе си. Вероятно, и двата подхода са възможни. Трудно ми е да кажа, не ме надценявайте. Нали? Аз не съм политолог, за да мога да дам точните рецепти, но ми се струва, че пътя, по който те са поели, може да доведе до добри резултати. Добре, а вие вярвате, казвате, на тази партия, а всъщност. Как си представяте, например, заявката им да водят лява политика с десни инструменти тогава? Ето вие, НДСВ, на времето се бяхте заявили в началото като центристка или може би либерална партия. Да, да. И след това участвахте в тройна коалиция с БСП и ДПС. А пък сега тази платформа, която се създава в момента, обещава да направи, да събере ляво и дясно на едно място. Как става това? Значи, тук виждам нещо, което е известно в световната политика. Тони Блеер, който управлява от 1997 до 2007, ако не се лъжи година. Но той категорично си беше ляв политик? Той беше заявил, нали, с десни средства лява политика. А, вие искате да кажете, че те се опитват да копират в момента модел успешен на точно Тони Блеер от преди 20 така, години. Точно така, да. Това съзирам. Аз, защото няма казаха, това е нонсенс, какво значи това, нали, дясно-ляво, няма такова. Има такова, да, има. Защото всъщност дясното какво е? Дясното е акцента върху работодателите, върху бизнеса. Лявото е защитата на работниците, нали? Да, mm-hmm. Така. И сега въпросът е дали може да се съчетае с развитието на бизнеса, нали, да се даде, да се подобри положението на работниците. Така че аз не виждам нещо толкова абсурдно. Напротив, струва мисля, че това е една възможна формула, дано в случая да успее да осъществя. Добре, а как ще се случи това при положение, че се готви една коалиция, например, с Демократична България, която е една изцяло дясна политически ориентирана формация, а да припомним само, че самия Кирил Петков е един от съоснователите на Да, България. Да, да, така е. Така че кой ще бъде човека в едно такова управление от тази партия, например, или проект, не знам вече още как да го наричам, който ще държи лявата страна, например, лявата политика? Значи аз трудно мога да разпределя ролите, кой какво ще държи, но въпросът е да стигнат, нали, нали, да имат точно тази цел с десните средства, нали, с развитието на бизнеса, нали, да доведат всъщност крайна сметка до едно по-добро положение на тези, на работната сила, тези, които дават труда си за произвеждането на блага. Добре, а как си обяснявате силното желание тогава на Христо Иванов и Майя Манолова да бъдат част като коалиция с Масен Василев и Кирил Петков, а го няма, например, Слави Трифонов в тази група, нали, това са все партиите на промяната? Еми, как да ви кажа, Слави Трифонов като че ли се провали в политиката неговата, Има такъв народ. Нали, не ми е приятно да го казвам, но те просто като че ли не знаеха какво да правят с получения шанс. Те не го използваха, не знаеха. Нали? С началото с 65 народни представители, те представиха едно вече готово правителство. Ако имат 125 депутати, могат да си го позволят, ама те имаха 65. Така че подходът им беше изначално сгрешен. И затова, нали, те се дължеше се на голямата популярност на Слави, шоуто на Слави, но все пак политиката не е шоу или поне не е само шоу. Така че аз тях вече ги считам като една формация, която се появи, блесна на хоризонта и така вече сме в процес на залязване. Добре, почтено ли е, например, отношението към избирателите, когато в коалиция се готвят да влязат политици, които на 14 ноември първо ще гласуват за себе си и второ ще гласуват за различни кандидати за президент? Човек не може да знае кой за кого ще гласува за президент, напротив, например. Напротив, ние говорим за политици, защото... Ако са заявили. Да, заявили, защото... Да, прав сте. Да. Да, прав сте. Ами в крайна сметка всеки прави своя избор. В крайна сметка политика е изкуство и на компромисите. Не може без компромиси в политиката. Така че политиката трябва да се нагоди към релефа на местността. Добре, в този ред на мисля, ако се върнем към вашето участие в политиката. Кой е най-големият компромис, който се наложи да направите, след като давате такъв съвет? Затруднихте ме с въпроса. Минуемо се правят компромиси. Нямам спомен да съм правил някакъв, кой знае какъв особен компромис със себе си. Нямам такъв спомен.
Добре, а защо според вас вече има хора, ето дори и вие, в момента, които са готови да гласуват за проект, който даже не е обявил предизборна програма? Хайде да речем, вие залагате на това, че това са хора, които са стъпили здраво в бизнеса, имат представа как се работи с хора и как с пари, имат съответното образование. Да. Но вие сте професор и можете да го оцените това нещо. А обикновеният избирател тогава какво преценява? Значи за обикновения избирател идва един предел на търпение. След като един път стомна за вода, втори път стомна за вода, нали? И идва един момент, който казват, ето тези сега политици, те се провалят едно след друго, те не могат да направят правителство. И ето идва нещо ново. Човек има тази склонност да види в новото нещо различно и нещо, което може да бъде успешно. Тоест това още веднъж е една прилика с времето, когато да, основахте НДСВ. Да, така е. Така е. Добре, на 16 май ми се струва, че ви участвахте в едно телевизионно интервю, в което тогава, преди изборите на 11 юли, прогнозирахте, че и след изборите на 11 юли, вероятно ни чакат нови избори. Да. Е, случи се. Добре, можете ли сега на базата на това, за което си говорим до тук, да кажете като прогноза и очаквания какво ще се случи след 14 ноември? Ще има правителство. Това е моето усещане. Ще се състави кабинет. Той ще бъде подкрепен от немалко. Така си мисля. Защото голяма част от тези партиите на промяната, а даже и на статуквото, БСП мисля, че така си мисля, че ще даде едно рамо за съставянето на този кабинет. Така че те само ще изолират ДПС и ГЕРБ, така си мисля. И останалите ще могат да се обединят в така, че да се състави кабинет. Това е една изключително добра и оптимистична прогноза. Само, че това е при положение, че се повторят партиите, които бяха в 45-то и 46-то Народно събрание, плюс новия проект, което означава, че би трябвало да има по-голяма избирателна активност. Да, нормално да има по-голяма. Беше прекомерно ниска. Една от причините беше машинното гласуване. Машините оплашиха немалко хора. Но сега пак ще бъде машинното пак гласуване. Ще бъде, но вече даже има, 2 в 1. Обаче вече има някакси претръпване, нали, тази оплаха. Нали, като че ли се видя, че не е чак толкова страшно. Аз лично съм против машинното гласуване. Самия факт, че в Европа никой не го упражнява. Единствено Брюксел, нали, и ние сме вторите. Германия се отказа официално от тях. Още 2007 година, ако не се лъжа. Никъде в Европа не се гласува машинно. Хем е скъпо, хем има рискове, както известно от хора, които разбират от тези неща. Аз лично съм изненадан, че ние избрахме този отречен от модерния европейски свят начин на гласуване. Притеснява ли ви, че изборите ще бъдат 2 в 1? Дали хората ще могат според вас да направят правилната преценка между партийната си предпочитаемост и избора си за президент, който може да се окаже, че е различен от техните партийни предпочитания? Не виждам нещо чак толкова страшно в това, че е 2 в 1. Нали, ако беше 5 в 1, вече човек да се оплаши. Ама 2 в 1, нали, сега в крайна сметка, нали, не е толкова нещо смущаващо. Смятам, че голямата част от избирателите ще се умеят да се преборят с това предизвикателство. А мислите ли, че е проблем на партиите да изберат кого да номинират за президент и вице-президент, че все още ние нямаме ясна представа от основните партии кой какво ще издигне? Ами, изглежда, те са респектирани от рейтинга на Румен Радев. Той последните месеци като че ли добави към своя рейтинг и една силна фигура. И не е лесно да се намери подходяща силна фигура, която да се измерва с него. И това като че ли пречи на политическите сили да направят своя избор за кандидат. Ако правилно съм ви разбрал до тук, вие прогнозирате, че след 14 ноември ние ще имаме правителство, което ще бъде около новия проект на да. Кирил Петков и Асен Василев, първо. Да. И второ, че най-вероятно президента да. Дори и след балота ще бъде отново Румен Радев. Да, след балота ще бъде, защото няма да е повече от половината да гласуват, нали, каквото е изискването, така си мисля.
който ще наложи нали, втори път балотажа. На българския народ ще му, така, ще му дойде в повече непрекъснато да ходи на избори на урните тази година. И третото е, че вие очаквате по-висока избирателна активност, така ли? Да, в сравнение с последните избори, не кой знае колко много по-висока, но известно качване на активността. Ще има, защото много хора бяха споделили с мене предишните избори. Казах, за кого да гласувам? Кажи ми за кого да гласувам. Нали? Не знам за кого, няма за кого да гласувам. Така са споделили мои хора, нали, така, близки мои, които не са нали, глупеви хора, но не знаят, не знаят, не могат да се ориентират къде е истината. Вероятно би направил впечатление, че при предишните избори за 45-то и за 46-то народно събрание предизборните кампании бяха много хилави. Да. Нямаше кой знае какъв сблъсък на идеи, нямаше сблъсък на лидери. Това ми напомня мълчанието на времето, когато НДСВ управляваше. Тогава Симеон Сакскобургготски не контактуваше много-много с медиите. Да. Но управляваше. Към днешна дата лидерите поне на първите две политически сили към момента отново не контактуват много-много с медиите. Те си говорят с техните последователи през Фейсбук, например. Така е. Медийното мълчание ли е ключът към политически успех през последните години? Как мислите? Какъв успех? Аз не виждам политически успех. Това е политически неуспех. И може би една от причините е именно това медийно мълчание. Нали? Политиците трябва да излизат пред хората, нали? Да ги виждат, да ги чуват наживо. Този Фейсбук мен ми идва в повече, признавам си. И аз самия, освен че съм противник на Фейсбук, нямам и съм се зарекал, докато не върша 100 години да нямам Фейсбук, след това мога да си отворя. Благодаря ви за този разговор. Професор Огнян Герджиков, директно в новините.